Нека сега, като стигнахме и до българите, че и до избори, които се чукат на вратата след 2 месеца, да погледнем за мисията на българския народ, която касае всеки българин, би трябвало, който поне малко обича България, да погледнем към тази мистерия на българския народ и я штрихираме съвсем наистина седри краски, защото тя наистина е грандиозна. Мистерията на българския народ, това е мистерията на цялото човечество. Когато отделни масони, посветени 33-та степен, най-висшата, всъщност това е суета. Като им гледаш 33-та степен, аз трябва да имам 333-та, ама това е само в рамките на шегата, айдете, ушким се майтапя. Значи, те между другото са казвали, допускани, мога да ги цитирам, кои са оказвали, не? Когато са, даже публично е било по телевизия, допускан в библиотеката на шотландския ритуал, там в Америка, в която се събират книги откъдето и да е било човешката история, установяват българи, посветени 33-та масони, че 1/3 от световната история, това е историята на българския народ. Добре бе, що не го казвате? Що до сега не сте го посочвали? Що се крие от масоните, че 1/3 от световната история е историята на българския народ? Аз казвам нещо друго. Цялата световна история в културно-историческия период, който започна от преди около от 3-та културна епоха на практика, по същество, около 3000 години преди Христа, е свързан се с българите. Може да звучи много мегаломански, ще го посоча защо е така. Някъде около 3500 години преди Христа на Рила, която не е била под вода, знаете, учителя казва, Рила, Пирин, Юлим, гръцкия са били обща планина с височина около 8-9 хиляди метра, която постепенно се е снишавала и се е разделила на тези три планини. Че там четвъртия бодхисатва се издига до степен Буда. Някъде около 3500 години преди Христа, не мога точно да посоча кога. Когато един бодхисатва се издигне до степен Буда, той става жива сила, която работи върху цялото човечество. Не случайно там се издига той. Моята лекция за бодхисатвите, която я разработих именно, тя е от 2 години тая лекция да я разработвам. Желателно всеки българин да я прочете. Много е трудна, много е трудна за усвояване, но е нещо изключително. Всъщност там започва видимата история на човечеството. Няма да говоря за разселването на масите, вече споменахме, от Атлантида, през какви потоци минават. Тук до Алладжа манастир и учителя го е говорил, и аз го знам от лични опитности, са дошли от Атлантида хора, не случайно тук център е имало, Европа е била разделена на 3 центъра, мистичният един е там Пиренейския полуостров, където е Сантьяго де Компостела, другия горе Бяло море, е Архангелс горе, и третия център е тук, край Аладжа манастир. Сегашния Аладжа, естествено, тогава преди 10 000 години никакви Аладжа манастири няма и така нататък. И се формират тези 3 центъра в Европата, формиращата се Европа, в които се отработват мисъл, чувство и воля, съответно в тези 3 центъра, като душевно устройство. Синтеза на тези 3 постижения на човечеството ги извършва именно този бодхисатва в себе си на Рила и тогава се стартира създаването на цивилизациите по света. Шумер, Вавилон и така нататък и така нататък. Всичко. Това тръгва от България. Не случайно тук се намират най-старите култура на света. Най-старата култура, Варна, знаете, откриха култура Варна и така нататък. Значи, те ги хвърлят тези култури до 6000 години преди Христа, 7-5000 свободни съчинения. Не, много по-късни са, но те са културата майка за всичко, което виждате по света във видимата му част. Не говоря за древноиндийска култура и древноперсийска култура от 5000 години преди Христа или 7000 години преди Христа. От тям няма артефакти. Говоря за културите, от които се намират артефакти и в които може да се прочетат, да се разпознаят някакви белези на цивилизационност. Въпреки, че въпросът за цивилизации и култури трябва да бъде много добре разработен, тук нямам време за това да говоря. Последната ми лекция е именно по тези въпроси. Добре е да се запознаете с нея. Но така, стане въпрос за някаква цивилизационност и култура. Това започва някъде около 3000 години преди Христа. От Балканския полуостров, от тук,
коренното население, пелазги, които им казват, и в древни хроники се говори, че българите са от Матусала, а Матусала е дядото на Ной, Манну, този, който извежда от Атлантида. Не дядо, естествено, защото там периодица един е живял 700, други 800 години. Там говорим за спомен за даден водач, който съществува толкова време, а не, че някой е живял 700 или 900 години. Това в езотеризма са известни неща. Значи, българите по стари хроники ги дават отпреди Атлантида, отпреди потоп, Атлантида. Тоест, дошли са и оттам, и оттам са дошли. Тук, вероятно, и имало някакво аборигенно население, но идват и от Атлантида хора. Знам за 17 или 19 човека посветени, които са дошли оттам и са отседнали на местността Фаладжа Манастир, за да водят, за да поведат тук местното население към функцията му да изпълнява световни задачи по азовото водачество на човечеството. Най-кратко казано, българите се грижат за азовата еволюция на човечеството. За азовата еволюция на човечеството. А вече толкова часове говорим, че главната вертикала ос, по която се движи развитието, е на практика А за Христос, А за човек. Българите отговарят за спазването на отношенията в тази ос. Как го правят? От България винаги са тръгвали цивилизационни импулси, които формират дадени култури. Онези култури там някъде пространствено се разгръщат и след това тези култури постепенно загиват в пясъците на времето и продукта, който идва от тези култури, се събира в общият резервуар, така да се каже, нали, на човечеството, но едновременно се събира и в архангела на българския народ, който е архангел Рафаил и който е архангела, свързан с мистерията на Голгота, с пролетното равноденствие, за което говорихме преди няколко часа. Следователно, след като мистерията на Голгота е централното събитие, не само в земния еон, а целият цикъл, всички цикли, който архангел е свързан точно с тази мистерия, в него се центрира всичко. Нали, по едно време бяхме казали, че в Манвантарата стремежите на всички същества във видими и невидими светове са като идеал центрирани в Христос, който е носител на азовия принцип, на индивидуализиращия принцип. А смисъл на всички същества е да се индивидуализират, за да може Бог, бащинската основа на света, през всеки да се изживее по индивидуален начин и да реализира във всеки дадена идея, изначално промислена от него. И затова всеки човек, ако бъде убит един човек, това е все едно убиваш целия космос. Защото Бог е едновременно делим и неделим. Все едно убиваш буквално целия космос. Един шамар върху някой, все едно това кънти в целия космос. Ако човека разбере, че цялата Вселена е живо същество и всяка мисъл и всичко се отразява там, вече ще почне да се съобразява какви порази прави. От Земята какви порази се носят по целия космос. Та българите отговарят именно за тази азова еволюция, за това, когато тръгнат да търсят следите в Шумер, ще видят българското присъствие. Когато най-ранните египетски цивилизации с учудване констатират, че първите династии са били с бели хора, а така, откъде на къде в Египет бели хора, като ги знаем как изглеждат. Когато се насочат погледът към Китай, към най-ранните, първите династии три на Китай, виждат, че те са били бели хора. И там в пустинята Такламакан, гледал съм филм английски, документален, от този, който го е снимал, бяха на гости тук в Варна едно време, как намират едни муми по 2 метра хората, бели тела, ама после китайците ги намерили, им зашили жълти глави отгоре. И когато една английска ли беше професорка, етноложка, вижда дрехите, с които е облечена дадената красавица там при тези муми, нали, с какво облекло е облечена, тръгнала да търси по света, да намери кой народ евентуално е запазено такова облекло, с която е тази мумия облечена. И установява, че такова облекло има в Украина и в Родопит. Украина, знаем, че това са били старата Велика България и така нататък. Тоест, това си е чиста България. Българица в основата на славянството и прочее и прочее. Следователно, там са били нашите хора и затова се казва, че Великата китайска стена, която е видима от космоса, като съоръжение е строена за набезите културните на българите към онази затваряща се китайска култура, която е наследство от седмата раса на атлантската коренна раса. Седмата, последна култура. То няма още култура, раса е. Монголоидите. Така че,
Българите са разнасяли навсякъде импулси, включително са отивали и до Америките, за да учат онези хора там как се строят пирамиди и прочее и прочее, защото те са били. Това са образование от идващи от Атлантида. Сфинкса, пирамидите са образование от Атлантида, които са били виждани от жреците имагинативно и са били построявани там с поглед назад към Атлантида, защото мъдростта на всички културни епохи след Атлантски, дойдането на Христос, беше всъщност реминисценции на Атлантската велика култура. Ясновидство и постижение. Така, българите. И именно от тук тръгва разсадника за култури и цивилизации и затова се намират навсякъде знаците от българите. Само един факт. Има индиански племена Кикони и Пеони, а това са едни от две племена тракийски от 120 някъде племена, които са съществували тук по българските земи. Откъде на къде индиански племена ще носят имена на тракийски племена. Индиански племена ще носят имена на тракийци. На тракийски племена. Естествено, нашите са ходили там. Те са били цивилизаторите. Първи са овладяли коня като бойно средство. Първи, какво ли не, първо са правили. Те са били носители на цивилизационност. Така, сега, главната задача на българите е именно азовият импулс да го движат съобразно времето и съобразно задачите, които имат духовния свят. Когато се осъществи мистерията на Голгота, ролята на българите централно се измести към християнството, към реализирането вече на християнството, разбирането и реализирането на християнството. Затова, първите християни в Европа, това са българите, във втория си поход, който прави преход апостол Павел, той стига не до гръцката, там до Кавала, където е Филипи, на колко километра, на 25 км или от днешната Кавала, е Филипи градчето в Гърция. И посланието към филипяните не е писано от апостол Павел за Филипи, гражданите на градчето Филипи в Гърция, ами пристига тук в Филипопол, където е Пловдив. И първият човек християнин в Европа, който апостол Павел го посвещава като християнин, е Лидия, която е била на река Марица. Тогава се наричала Хеброс, мисля, че беше. Следователно, тук траките, които за така наречените ни историци са били изчезнали, изпарили се изведнъж, а са били милиони хора, са изпарили изведнъж и са наводнило тук от славяни, дошли от припятските блата, там нагоре преди Новгород някъде, с тръстиките отдолу, от блатата изплували, дошли и наводнили всичко, чак до Полопонес надолу. Всъщност, траките си остават, това са си българите, те никога не са мърдали от тук. А спърво, когато идва и възстановява българска държава тук, възстановява стари български държави тук, на практика той е един от българите, който просто се завръща тук. Може би много отдавна е заминал тези места, тези неговите българи, които идват. Най-вероятно е по времето, когато Александър Велики при 4 век тръгва на поход към Индия, Персия и Индия. Той първо е минал тук през Добруджата и стикал е наши племена да му пазят гърба там, защото е Александър Македонски от македоните, едно от племената тракийци. Той си е българин, естествено, не е никакъв грък, но е бил посветен от Аристотел, който без съмнение е грък, за да разпространи великото постижение на гръцката елинската древна култура, а именно прехода към отражателното мислене. От образното групово мислене към отражателното. Аристотел е гигантска личност, Сократ, Платон и така нататък. Този преход, този гигантски преход в човешката форма на съзнание, на практика Александър Велики с мощта на меча е разпростря чак до Индия и след това човечеството 2000 години се хранише с тази негова мъдрост. Не 2000 години, 1000 години, до времето на Тома Аквински, се хранише с тази мъдрост. С това, което беше като постижение органона и философията на Аристотел, който на практика старата форма на съзнание е превърна в понятия. Човека даде имена на вещите. Както е онази древна еврейската легенда, елохимите казват, вие хората ще дадете имена на всички обекти. Вие като субект ще дадете имена на всички обекти. Ще им дадете имена. Това е череша, това е круша, това е лъв, това е така, така, така. Преди 5000 години никой не е казал, това е череша, това е лъв, така. Няма понятие. Ти виждаш какво е това. Ти виждаш аза за това нещо. Така че днешната наука наистина е абсолютно безсилна пред такова разбиране на човешката история. Българите
първите християни на Европа. Не е случайно. Тук са тракийските мистерии. Това е великото подготвяне на идването на Христос. Дионисиви, Аполонови мистерии. Това са все наши мистерии. Самотраки, кабири, всичко са наши мистерии. Това е било под... Гърците идват от Египет, те и от Сомалия, някъде. Те са били тъмни, кадрокоси, те са негроиден вид. Гърците, елените, така наречените. И те даже не са наричани никакви елени. Данаиците. И идват, смесват с нашите, изтикват ги постепенно с коварство, хитрост и така нататък. Не случайно и днешните гърци да са живи и здрави, са известни с тези си тарикатлъци. И постепенно се намърдват на Балканския полуостров. И нашите глупаци историци говориха, че ние всъщност сме дошли там някакви от някъде си, дето коня само знаем и пием кобилешко мляко, са дошли тук и са се намърдали сред блестящата цивилизация на елените. Не! Ние стоим в основата на цивилизацията на елените и самото име е даже елени, доколкото знам, както Павел Серафимов има едно виждане, е от българското тракийско племе сели. Село, заселени, ели и онези, тъй са се заселили тук, елени, така наречени. Нито Атина, нито тези градове, тяхните имена на древно гръцки език нямат никакво значение. Едно време никой не е кръщавал каквото и да било, ако то няма смисъл. Не е както сега, просто наименование някакво там слагаш. Иван, Петко и не знам какво. Всяко нещо е значило нещо и се слага разумно. И затова, когато се разчете на древния тракийски език, който писменно са имали траките, естествено, не е както нашите траколози говорят, се разчитат тези имена на градове гръцки, се вижда, че те имат смисъл имената им, само ако се прочитат на стария български език, така наречен тракийски език. Българите, след това дойде богомилството. Богомилството е толкова велико, че на практика, ако трябва да се изнасят лекции за него, трябва да се говори с часове. Там съм много свързан с този импулс, така че няма се занимавам с него. Това беше велик импулс, който включва всичко, което е по реализацията на Христовия импулс. Разбира се, за пета културна епоха. Само ще кажа, че богомилите тогава, в 10-ти век, когато стартираха, имаха такива виждания, които са толкова напред, за които днешното човечество си няма представа за какви, за какви възгледи става въпрос. Те гледаха много, много напред. Авангард. Истински авангард. От България беше главната подготовка за идването на Христос като цивилизации в Стария свят. От България тръгна християнството по европейския континент и Европа, европейските народи бяха създадени като християнски народи. Европа е троично създаден. Тя е единствения континент, който е троично създаден. Троично, като мисъл, чувство и воля, като глава, ритмична система и крайници. Европа може да бъде само християнска и никаква друга. Никакъв ислям, нищо друго. Никакъв либерализъм и простотии. Европа е християнска. И богомилите са в центъра на това нещо. Те дават името изобщо на целия импулс от бялото братство за развитието на християнството в Европа, за формирането на Европа като християнска. И след това България, както казва учителя, поради греховете си към богомилите, беше изключена в пета културна епоха изцяло до настъпването на епохата на Михаил. Епохата на Михаил започна в 1879 година. Една година по-рано българите бяха освободени. И след това дойде учителя и се започна. Нови импулси, а днес е и свещения импулс. Значи, като резюме, ако трябва да се говори за българската история, това е историята на света. Следователно, проникването в историята на света означава проникването в българската мистерия. Не случайно името българин означава човек на духа, а в бъдеще всеки един трябва да превърне трите си тела в три духовни члена. Дали бъдещият човек ще се нарича българин като общо понятие, както сега имаме Homo sapiens, хайде да кажем, че не знаем. Тепърва човешкият род ще се извоюва своето име. И иерархия ще бъдем десетата иерархия на свободата и любовта. Но иерархичното си име ние все още не го знаем. От това, как ще се справим за напред, ние ще достигнем и до усвояването и реализирането на иерархичното си име, с което ще съществуваме и в бъдещия цикъл, който ще е на Светия Дух. И в следващите иони, и в бъдещия цикъл на Светия Дух. Следователно,
Пред човечето стои грандиозна перспектива. Грандиозна перспектива. Човека стои в центъра на сътворението. Буквално. И от него зависи по-нататъчния ход на това сътворение. В този момент е така. И в бъдеще ще е така. И българите в цялото това нещо играят централна роля. Централната роля като водачи на човешкия род. Следователно, всеки, който се е родил в България, не случайно Бенесанно казва, вие горе сте се родили на опашка, за да се родите в България в тия времена. И като слезете долу, хуквате да бягате навън, защото стомаха ве води. Стомаха ве води да отидете навънка, там, някъде сред цивилизованите народи. Като отидете при уния цивилизовани народи, какво виждате? Значи, за да си българин, това е духовна категория, не е етнос. Не е етнос. Защото ти може да се родил като българин, но ти трябва да си заслужил това, да си заслужиш това знание, това звание. Следователно, не случайно Слава Севрюкова казва, всички българи, които до 2025 година не могат да се върнат в България, няма да могат да се върнат. Ако ти не носиш това вътре в себе си, което няма нищо общо с национализма, а е нещо много по-грамадно, ти всъщност, дето се вика, си заносил тази инкарнация. С призива бъдете българи, хора на духа, нека да свършим тази лекция.